Много ке патиш, разказва естрадният певец Емил Димитров. При Ванга ходих веднъж в Петрич, но тя не ме прие. Честно казано, изгони ме. Чух как някаква жена й каза: тук е певецът Емил Димитров. А Ванга й отвърна: какво да му казвам на него? Той знае повече от мен. Да си ходи. Не знам дали заради майка ми, която беше медиум и гледаше на ръка, Ванга така ми каза. Но първия път среща между нас не се осъществи. По-късно, в началото на 80-те години, когато тя започна да приема нарупите, пак отидох. Имах сериозни проблеми. Баща ми беше тежко болен. Пристигнах с една кола рано сутринта в Петрич и отидох право пред къщата й. Единият мъж от охраната й ми беше фен